Здравейте отново! Сега ще ви покажа един трик, който се нарича "Магът никога не бърка". Сега ще видите защо. Ще помоля някой зрител да им каже число между 10 и 20. Но за това, че нямам зрител, ще използвам това зарче. И да видим какво ще се падне. 7, не става. 9, ето 11. Така, сега ще отборим 11 карти. Всъщност преди това да разбъркам хубаво тестето. Така. И отброяваме 11 карти. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. И сега 11 е образувано от 2 единици. 1 плюс 1 е 2. Затова отбравяме 2 карти. 1, 2. И ето това е картата на зрителя. Естествено, той може да си я крие, но няма значение, защото аз вече съм направил предсказание. Ето тук на тази 1 доларова банкнота. В един край. И сега, обаче да е по-интересно, ако съм сбъркал, ще трябва да изгоря банкнотата. Сега да видим какво съм написал, аз вече не си спомням, това отдавна го направих. Опа, написал съм осмица купа. Ще трябва да горя. Ще почнем от този край. Но не, магът никога не бърка. Така, как се прави този трик? Ще ви трябва единственото нещо. Ето този писец на една химикалка, която се трие на Pilot. Ето тук, ако виждате. Friction се казва, Ball Friction. Съм си я намерил тук, мисля, от България. Не са ефтини. Ето така, черна е, ако може да я запомните така, с някакви окраски такива. Проверете в книжарницата, може да имат. И да ви кажа, не става с други химикалки, които се трият. Има едни други. Те не стават, пробвал съм. И какво ви трябва? Да напишете с истинска химикалка. Чакайте да приближа. С истинска химикалка да напишете картата, която искате да се падне. И аз съм написал тройка каро. Ето както се падна. И след това използвате този химикал, който се трие, да допълните до друго число, друга карта. Аз използвам осмица купа. И допълвам тройката до осмица. И карото, ето така до купа. И запълвам. И сега вижте колко хубаво се вижда осмица купа. Малко е по блед този химикал, но това няма значение. Сега да върна така. И започвате фокуса. Ето така може да сложите химикалка или да си го държите в портмонето. Нужно е да имате запалка, защото все пак някои може да нямат. И тогава ще се чуете какво да правите. Аз използвах много лесен форс. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Деветата карта, слагате тройка каро. Или може да използвате ето това. Казвате кога стоп, стоп. И първата карта, до която стигнем, е картата на зрителя. Естествено това е тройка каро. И казвате, че за да е малко по-интригуващо, ще използвате тази банкнота, на която сте написали предсказанието, и че ще изгорите, ако сте сбъркали. Но магът никога не бърка, затова след като покажете осмица купа, че отдолу съвсем леко запалвате запалката, минавате ето така бързо и този химикал се изтрива и показва тройка каро. Надявам се, че ви е харесал този трик.
На хората, които съм го показал, им много интересно. Все пак е нещо по-различно. И това беше. Благодаря ви.